Добър вечер. Започва денят он ер. Аз съм Ганиел Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцентите върху водещите теми. Има ли шанс за ново правителство или отиваме на избори, говорят Асен Агов и доцент Александър Христов. Кой какво пожела от новия бюджет и ще стигнат ли парите на държавата? Питаме икономистите професор Ганчо Ганчев и доцент Григор Сарийски. Реформата в здравеопазването през уволнението на директори на болници ли е? Коментар на бившият заместник министър в сектора Светлана Йорданова. Време е да започваме. Президентът връчва първия проучвателен мандат. Има ли шанс за ново правителство или отиваме на избори? Говорят Асен Агов и доцент Александър Христов. Добър вечер, господа, и добре дошли. Здравейте. Добър вечер. На какво да се надяваме? И кое е най-добре за България? Защо има ли шанс за ново правителство в рамките на това 47-о Народно събрание? Важно е обществото какво иска. Обществото не иска избори. По принцип, това е една класическа позиция на българското общество и не само на българското общество. Следователно, очакванията или надеждите, както вие се изразявате, за съставяне на нов кабинет, като че ли съвпадат с това. Но, а възможностите, реалността? Но все пак нека да помислим за това, че и едно следващо правителство ще агонизира по същия начин, както агонизира сегашното. Не за друго, а защото няма да има онова солидно мнозинство в парламента, а ние сме парламентарна република, което би му гарантирало изпълнението на всички онези искания на обществото. А те са справедливост през дълбока съдебна реформа. Няма гласове за това. Повишаване на доходите. За това ще се намерят гласове, защото по простата причина, че никой не смее да гласува срещу увеличението на пенсиите или на минималната заплата. Чисто политически. Понеже политическите партии не се чувстват достатъчно сигурни. Прави впечатление обаче, че промяната или продължаваме промяната се консолидирах и се превърнаха в неочаквано от управители на едно политическо предприятие, каквито бяха доскоро, в истински политици. В лидери. И то се превърнаха не по собствено желание, а поради глупавата грешка на онези, които поискаха оставката на кабинета. Това е глупост политическа. Аз съм забелязал, че всички бели в политиката и това е стойностно, устойностено наблюдение, защото съм го виждал неведнъж, се случва точно от глупост. Защото просто не можеш да приложиш сценария на Доган от 92-а година. И той да работи 22-а. И той да работи в 22-а. Просто България е съвсем различна страна от онази, която беше и която аз помня така добре. Какво може да се случи според вас? И как се управлява, ако приемем, че се намерят тези липсващи няколко души? 121. Може ли да се управлява колко дълго? За съжаление, все повече врати през последните седмици се затварят. И ако трябва да се изрази метафорично, корабът потъва по план. Казвам за съжаление, защото по план, зад кулисието, разбира се. Казвам за съжаление, защото въпреки амбициите, през последните дни виждаме сигнали, че ново правителство в рамките на този парламент много трудно може да бъде сглобено, да не кажа невъзможно. Някаква граница, с надежда гледахме към това, депутати от Има такъв народ да бъдат спечелени, но разпадът там към момента е спрял. Казвам разпад, защото той се някога ще продължи. И вече започваме да мислим, че едни нови избори дори биха могли да имат ефект на катарзиса. Вярно е, че има съществена вероятност един следващ парламент е доста по-фрагментиран от този. И съответно ново правителство да бъде по-трудно сглобено. Но така или иначе, дори продължаваме промяната, ако сега минат през нови избори, с тази мобилизация, за която стана въпрос, това, тези признати грешки директно, включително и комуникационни, които изразиха при подаването на оставката и преди това,
може и да спечелят повече. Към момента перспективата е слаба, но да кажем, че може и нещата да се променят. Казвам комуникации, защото това беше ясно заявено, може би една от най-ясно заявените неща, като пропуск на кабинета. Те трябва да се отворят към хора, които са извън големите градове, метафорично казано. И няколко пъти казвам, че избирателите на Възраждане, на Има такъв народ, не бива да бъдат мразени, те трябва да бъдат спечелени. И това е следващата стъпка на тези политически сили, такава трябва да бъде. Поначало езикът на омразата, който завладя политическата реч в България, взимам... И ескалира този език на омразата, цинизъм също така. Е нереалистичен. Той е, как да кажа, вампирски език. Като филм на ужасите. Не за друго, защото знаем, че това, което става във филма на ужасите, е нереалистично. Обаче тук виждаме, че този вампирски език се налага пак защото е нереалистичен. Той назовава неща, които не съществуват в живота. В България има, ако следим внимателно демоскопията, това, което се прави чрез проучването на общественото мнение, виждаме, че в България има едно добре откоряващо се евроатлантическо мнозинство. Къде да го видим това евроатлантическо мнозинство? Ами виждаме го на площада пред Народното събрание, виждаме го на булевард Драган Цанков, когато се подкрепя Украйна. Десетки хиляди хора. София винаги е била водач в тези промени. Кого припознават тези хора от политическите партии? Тези хора припознават това, което искат да видят. Ако приемем, че продължаваме промяната, те не са, партия, те не са на всяка цена избиратели на промяната или на демократична България. Това са хора, които са предприемчиви, млади хора. Забележете, ако в началото на 90-те години бяхме предимно 30-40 годишни и бяхме толкова неопитни, колкото промяната в момента, даже много по-неопитни, защото те са пак са учили другаде. Ние бяхме учили в българските гимназии, аз във ВИИ и Карл Маркс. Тоест, ние не бяхме готови да посрещнем всички предизвикателства на свободния свят и на свободния живот. Моето поколение. Много хора не се справиха. Но сега виждаме на улицата, виждаме 20, 30, 40, 50, 60 годишни, няколко поколения. Това го нямаше тогава. Но тогава победихме, нали? И наложихме своята теза. Тоест, сега шансовете за победа на няколко поколения, не говоря за политически партии, говоря за няколко поколения в обществото, е много по-голям. Е много по-голям. Защото имаме желание за справедливост, защото не може да има свобода без справедливост и действаща съдебна система. Не може да има истинска свобода и затова много често демокрацията ни изглежда като имитация, а не истинска демокрация. Ето затова това мнозинство, евроатлантическо го наричам аз за удобство, а това е демократично мнозинство, то иска промяната. И трябва да намери хората, които да изпълнят тази промяна. А, има ли ги тези хора, доцент Христов? Кои разбира се, че ги има. Разбира се, това, че казваме, че в България няма хора, е също една от поредните глупости на нашата политика. В България има достатъчно способни хора, които могат да свършат работа. Стига да я искат да я свършат. Има ги. Те влизат в политическите сили. С съжаление трябва да кажем, че някои от тях казват, аз от тук нататък с политика не се занимавам. Нали, успешен съм, не се занимавам. Но това е дискредитация на политическия свят навсякъде по планетата. Така че това нещо съществува. Колкото до тези, които говорят и тези, които не говорят, така е. Хората са на площадите, те имат добре развити канали в социалните мрежи, те общуват и пак да кажа, те трудно общуват извън своя собствен кръг, извън тези, които вече са убедени. Проблемът е, не е проблем, но ситуацията е, че другите, тези, които поддържат псевдопатриотични движения и всякакви такива неща, те също са доста шумни, те също говорят помежду си и те също са достатъчно, как да кажа, кресливи в това да налагат своето мнение. Голямата разлика, т.е. голямата специфика, че те двете групи не си говорят. И в този смисъл виждаме типична ситуация, в която от едната страна стоят някакви хора, които са определен брой, от друга страна стоят може би същия брой хора. Посредата има хора, които казват ми, аз не знам какво да правя. Или и те имат право и другите имат право. Или ами ще почакам, ще помисля, няма да гласувам. И я този път да пусна за Слави, което е най-опасното от всичко.
не, я този път да пусна за Слави, това по принцип е опасно, но тази несигурност, тази възможност да се преливаш от едно място в друго, според мен е в основата на тази политическа нестабилност, която имаме в момента, при все, че хората нямат никаква отговорност за това. Естествено, лидерската роля имат, тази роля трябва да я поемат лидерите в политическите сили. Но да се научат да бъдат лидери, господа, все пак има тема на деня, ще ми си нея да я штрихираме, 70 руски дипломати. Най-накрая трябваше да се случи това нещо. Най-накрая трябваше да се случи. Бяха и повече, господин. Предишният транш беше от 13 дипломати. Всички в България, които се интересуват от този въпрос, като почнем от ДАНС и минем през политическите партии, знаят, че в руското посолство над 100 души се занимават с шпионаж в България. Айде да кажа, да не казвам по-голямо число. Се занимават под прикритие на дипломати. За разлика от нашите съюзнически посолства, всяко едно, там те не признават тази своя дейност. В другите посолства, в американското посолство, британското посолство, френското посолство, се знае кой е офицер от разузнаването, кой е офицер от контрразузнаването, кой е офицер от военното разузнаване и така нататък. И те са известни на българските служби. Отгоре на всичко те си сътрудничат с нашите служби. Докато руснаците в цялото посолство създават само проблеми за нашите служби, с които те не винаги успяват да се справят. И уж нашите служби знаят от много отдавна за тази бройка. Да. И какво се прави? Ако коментираме новината, това естествено е нещо, което топли душата. Естествено. Война е. И в този смисъл това са съвсем нормални действия, даже съвсем очаквани. Тук говорим за хора от посолството, пак да напомним. Нали? Не говорим, защото миналите, знаете, имаше и български НАТО генерали на всичкото отгоре. Това пак дава сигнали колко просмукани са тези неща в обществото. И пак да кажа, война е. Да се хвана за прословутата пропагандна дъвка с неутралитета. Това е чиста пропагандна дъвка. Не можеш да бъдеш неутрален в ситуация, която е все едно някой паднал на улицата, хора го бият. И ако отминеш, това не е неутралитет. Това е липса на позиция и липса на човещина. Ако му помогнеш, това също не е неутралитет. Неутралитетът в момента е невъзможен. И това е част от една такава достатъчно ясно заявена държавническа позиция. Но тук е един малко по-страничен детал. Време е, както предлагаме вече няколко пъти в Центъра за анализ и кризисни комуникации. Как беше съобщена тази новина? Използвам, че сте тук, за да ви попитам. В Народното събрание с думите, надявам се в неделя 70 души да напълним един самолет и да замине за Москва. Ако говорим за начина, по който е съобщено, това вероятно е опит да бъде приближено говоренето на хората от Продължаваме промяната към, така да го кажем, към повече хора, към по-голямата част от нацията. Вероятно това е нещо, което те в някакъв момент изпуснаха, пак казвам, ако говорим само за начина, по който е съобщено, и това сега те търсят начини как да наваксат в комуникацията с така да го наречем, масовия избирател. В тази група са и думите на Асен Василев от миналата седмица, които така предизвикаха някакъв шок и други такива действия. Аз бих добавил към всичко това, че моментът е сега да се махне паметника на Съветската армия от центъра на София, защото той е паметник на окупатор. Ама нали помните какво се случи? Така, бяхте тук, говорихме. Всичките тези паметници, всички тези останки от наложени на България от сервилността на комунистическите лидери към Москва, трябва да изчезнат. Просто това е в пълно несъответствие с настроението на това демократично мнозинство в България, което е на лице. Помните разбитите глави в подлеза на Орлов мост? Така, но винаги ще има, инциденти. Винаги ще има инциденти. Видяхте за какво се стреляха в Осло преди няколко дни. Винаги има някаква, когато езика на омразата и на конфронтацията се превръща в публична реалност, съвсем естествено е да очакваме и насилие. И когато го виждаме от Народното събрание, сега е ред да ви попитам за оръжие за Украйна. За пореден път остри реплики между госпожа Нинова и президентската институция.
В събота започна отново тази драма. Тези взаимни обвинения. Тази препирня ми е малко в повече. Ще кажа защо ми е малко в повече. Защото българите се интересуват от други неща. Въобще не се интересуват как са се развели Нинова и Радев. Политически са се развели. Защо са се развели и така нататък. Вероятно, много малка част от обществото клюкарства на тая тема. Много малка част. Тоест, запълването на общественото пространство, на информационното пространство, с цялата тази препирня е просто безпредметно. То е безпредметно както за Нинова. Може би тя разчита на гласовете в бъдещите избори на хората, които са проруски настроени в България, а както виждаме в последните демоскопии, тези хора са на пределна възраст, т.е. мои връстници. И в крайна сметка, макар че аз разсъждавам по друг начин, но това е друго. Добре, кой лъже в цялата тази история? Защото получихме и позиция от бившите шефове. Ние не сме хората, които ще съдим кой лъже. Има такива журналисти, които се занимават с факт-чекинг. Има факт-чек, да проверят кой е прав, кой е крив и да го изложат. Няма нужда ние да се занимаваме тук в това студио с тази, пак казвам, никому не нужна препирня. След като от най-високо ниво започва тази препирня, доцент Христов. Това е, то, може би аз ще го кажа по-ясно. Всичко от миналата седмица нататък вече може да се разглежда като предизборна кампания. И да, най-вероятно... Всичко е за електората, така ли? Да кажем, че всеки се опитва да привлече електорат. Да кажем, че президента се вижда как бърза с изборите по някакви такива сигнали. Името хлопна кипенците, казано най-грубо. Няма да има консултации за продължаването. Да, давай, пускаме днеска, бързо, давай сега, утре, ако не стане, така. Това е. Очевидно бърза. Може би бърза, за да... Да знам, за да не се отеглят гласовете от неговото отрочена Стефан Янев партията. Не знам, защото тя има някаква такава промяна. Продължаваме промяната, не беше ли отроче също? Да, обаче там имаше много силни фигури. Ние мислихме, че Стефан Янев е силна фигура, защото беше служебен премиер. Но нека да не се лъжим, той има нулева харизма. Той няма нито няма поведението нито на Кирил Петков, нито на Асен Василев, нито на хора от Демократичната левица, нито дори на Корнелия Нинова, която с всичките си минуси има някакво присъствие, нито дори на Слави Трифонов, който с огромните си минуси има присъствие, нито на Бойко Борисов, на никой. Господин Агов. Разбира се, че изборите гложат умовете на всички, които се занимават с политика в България. Няма защо да се си крием главата в пясък. Това е единственото лекарство за изход от криза в демократичното общество. Винаги изборите носят нова надежда. Въпросът е, след като преминахме през толкова избори, защо ни е толкова дълбока кризата? Друг път сме говорили пак в това студио по този въпрос. И защо надеждата намалява? Тя намалява, но ето вижте, постепенно нещата си идват на място. Идва една партия, която казва, ще спрем корупцията. Спирания. Или една коалиция и казва, за 6 месеца няма как да я спре, като върлувала в продължение на 20 години. Извинете ме. Целият разгул в политиката тръгна с Сакскобургготски, не е ли така? Ма вие казахте отговора. Съдебната система. Трябва да има там реформа, за да се случи. Разбира се. Нито имаше възможност в тия 6 месеца да се изпълни това, нито пък имаше възможност за каквото. И въпреки това, без да хваля правителството, защото съм далеч от тая мисъл, бяха извършени неща, които не бяха извършени в България в продължение на тези минали 20 години. При все, че имаха змия в пазвата и това има такъв народ. Да. Нека също го отчетем. Ама и те са знали за тази змия, чудили са се. Да, дали Слави Трифонов бил толкова корумпиран. Аз участвах в един от сеансите на онова телевизионно-коалиционно коопериране. И виждах, че тези хора са тези Асен Василев, Кирил Петков, Лорер, са едни хора изпълнени с надежди, че ще могат да обговорят едно съгласие. Оказва се, че са се излъгали. Излъгали са не за друго, защото за разлика от обществата, където те са получили своето образование, тук лъжата може да се смята за добродетел за някой. За добродетел. Тази добродетел обаче не им влизаше в главите.
Предупредих един от тях. Казах, вика, момчета, чака ви много тежка работа и много тежка задача. Вие не си представяте за какво става дума. Финални думи от вас, доцент Христов. Трябва да приключваме. Ами, тежко политическо. Тежкото лято те първа започва. Ние приключваме. Тежкото лято започва. Всяка седмица, през следващите седмици, сме свидетели на нещо ново. Пак да кажа, не е много далечен хоризонт. Надяваме се на разумно решение. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Асен Агов и доцент Александър Христов пред Деня Тунер. Сега следват рекламите. Ви останете с нас.